продължаваме напред с поглед към криминалните теми. Какво предстои? Останете с нас. По аферата в Митниците Николай Николов, известен с прякора си Паскал. По информация от защитата му, там е бил на лечение. Николов се издирва от месеци заради обвинение за участие в престъпна група за контрабанда, заедно с други петима. Сред тях бившата шефка на Митниците Петя Банкова и бившият главен секретар на МВР Живко Коцев. Нека да видим обобщението сега и влизаме в разговор тук в студиото с следващите ми гости. Е станал арестът за сега. От МВР и прокуратурата не дават информация. Според адвокатката му Галя Галъбова, Николов се е лекувал от години в клиника в Сърбия. Въобще Николов е задържан в петък след обяд в Сърбия, Белград, където той се намира на лечение, за което притежава медицинска документация. Тя ще бъде представена и пред българските разследващи органи, и пред сръбските разследващи органи. Николов се издирва от месеци след акцията в Митниците през април. Той е обвинен като участник в престъпна група за контрабанда заедно с други петима, сред които бившата шефка на Митниците Петя Банкова и бившия главен секретар на МВР Живко Коцев. Сочен е за митична фигура в контрабандата, но срещу него през годините няма информация да са се водили дела. Знаете ли той дали е знаел, че го издирват? Предполагам, че е знаел чисто медийно, но въпросът е, че аз и пред производството, пред българския съд по издаване на Европейската заповед за арест, заявих, че той се намира на лечение, така той е в напреднала възраст. Първоначалната информация гласеше, че той се намира в Гърция, където прекарвал по-голяма част от времето си. Според наши източници, Николов е отишъл в Сърбия през Северна Македония. Още през април прокуратурата обяви, че прави стъпки той да бъде открит. Има процедура, която просто трябва да бъде спазена. Направени са всички необходими действия, за да може да бъде обявен за общо държавно издирване. Ако съдът даде такова разрешение и бъде издадена Европейска заповед за арест, съответно ще бъде обявен и по каналите на Интерпол. Сега предстои прокуратурата да изпрати документи за екстрадицията на Николов. След съда, там последната дума има министърът на правосъдието. Цялата процедура може да отнеме месеци, а дори и години. За новините на Нова, Стоян Нешев. И така, влизаме в разговор по темата тук с моите колеги, криминални журналисти Стефан Миланов от Клуб Z и Стоян Нешев от Нюзрама на Нова. Здравейте, радвам се да ви видя, мили колеги. Сега скривам усмивките и да наредим картината за нашите зрители с цел да си свършим и днес работата. Какво е новото развитие тук? Да, хванали се Паскал. Оттам насетне какво да очакваме и да припомним също така какво се случва с Петя Банкова и с бившия главен секретар Живко Коцев. Също така част от целия казус и разследване. Хванаха мистериозния Паскал. Можем така да кажем, защото за него се говори още от началото на тази акция, която започна през април тази година, преди изборната кампания за това парламент, който си отива. Преди половин година. Единствен той беше неизвестен, не знаеше, не се знаеше къде се намира. Имаше информация, че в Гърция вчера адвокатката му, чухме, каза, че е задържан в Сърбия пред клиниката, в която се е лекувал. Според нея той е бил там дори още преди да започне разследването, защото имаше такава информация, че най-вероятно е бил предупреден, за да избяга от България, че започва разследване срещу него, че започват явните действия на разследването. Има ли такива данни, че наистина прясно е напуснал страната непосредствено преди старта на това разследване и гръмването му в медиите? Със сигурност този човек има много връзки и контакти, щом толкова години е оцелявал. Сочен е за контрабандист, но няма данни срещу него да се водили дела. Нито едно разследване, камо ли пък ефективно нещо довело. Това, което аз съм чувал, е, че той е предпочитал да си движи, така да ги наречем, схемите от Гърция. Неговите контакти са били с българските на КПП-та, даже казват на ниво директор на самото КПП. Не е началник смяна, както обикновено работят тези хора, които имат тези канали. За Паскал се говори, да, че освен добрите познанства с началник смените, е имал добри познанства с самите директори на ключови ГКПП-та. Както знаете, собствениците на канали, както ги наричаме така,
те през тях може да минават най-различни неща през тези канали. Сега за него славата е, че с цигари се е занимавал. Може би не случайно се спряга, че той е бил от близките хора на Иван Тодоров, доктора, който го убиха. Вие сте по-млади с тея, него го убиха след един неуспешен атентат. Имаше през 2003-та и през 2006-та го застреляха до японския хотел в София. По-скоро до хотел Орбит отдолу. Този Паскал се води, че е човек на Иван Тодоров, доктора, който основният му бизнес, едно време, тогава беше така, изведнъж някой го убиват и после научава страшно много неща за него. Основният му бизнес беше да продава западни цигари на западните държави. В смисъл, той изкарваше английски цигари от Англия. Продължила е дейността на въпроса. Това е една от така градските легенди около дейността на Паскал на много високо ниво, да, с много добри познанства, с много висока коректност. Вчера го питах едни хора. Това число слагаме ли и политици, политическо ръководство на МВР? За мен цялата тази операция... Пак казвам, спекулираме в случая и стъпваме на база нещо, което да, се говори. И влизаме в неминуемо в сферата на личните усещания, но моето лично усещане, още както започва, както каза Стоянчо, преди юнските избори, преди да започне кампанията, сега имаме раздвижване преди тези избори. Аз мисля, че като цяло има твърде много политика в това досъдебно производство. Защото чрез тези хора, като се задържи Банкова, която примерно веднага се спряга, че е човек на Асен Василев, като се обвини Живко Коцев, аз такова нещо обвинен главен секретар, такъв ефектен начин, не си спомням да има на МВР. Като се обвини Живко Коцев, който се спряга, че е човек на Бойко Рашков и който примерно предишния министър-председател академик Денков го защити по една много странна за мен. Станаха с позиция. Пламенна. Да, доста пламенна. Даже го очаквахме като кандидат за депутат, но не стана. За мен в това досъдебно производство има твърде много политика. Това е отзад напред. Отговорих на въпроса дали имал контакти с политици, да, Паскал. Тъй като не мога да кажа факти дали имал контакти, хората казват, че това нещо за да просперира 30 години, тези схеми няма как. Когато мирише толкова много на политика в едно разследване, в един криминален казус, какъвто го титулуват така разследващите, какво се случва обикновено? Много шум за нищо, може би. То така стана, че всяко едно досъдебно производство на прокуратурата предизвиква много шум. Уникален отзвук в парламента. Коментират се всички действия на разследването и се създава едно усещане за употреба. Един, може би, ако има доказателства, един ден ще стане ясно, ще има ли присъда. Може би се върши си прокуратурата работата, но усещането е за една политическа употреба. Но искам да обърна внимание на нещо важно. Той е задържан в Сърбия. Сърбия е рай за бегалците от правосъдието. Можем така да кажем, защото там процедурата, тя е държава извън Европейския съюз, и там процедурата по екстрадиция е малко по-сложна. Очаква се да е малко по-дълга, освен ако той самия не иска доброволно да бъде предаден. Там последната дума е на министъра на правосъдието. Правим веднага аналогия с Цветан Василев. Цветан Василев се сетих аз, да. Да, много различен е подходът. Цветан Василев, който вече виждате там почва 10 години, сигурно пребивава там или около 10, на който Сърбия категорично каза, няма да ви го дадем. Изтъкваха, че между другото нашата прокуратура е пращала много наброй объркани искания, но едва ли е това в основата на невръщането на Цветан Василев. После имаше нашата прокуратура едно искане на летището, като са кацнали едни собственици на една българска криптофирма, която в момента ще съди държавата, или поне така казаха за много пари, сърбите отказаха да ги задържат изобщо тези хора и да ни ги дадат. При същата хипотеза има образувано досъдебно производство за криминални деяния. За Нексо говорите? Да. То там всичко май приключи, да. Там ние писахме до Съвета на Европа, обаче срещу Сърбия. Ако не ме лъжи паметта, защото Сърбия не ни изпълни заповед за екстрадиция и за задържане. Или може би, европейска заповед за арест, не знам каква точно било. Сега тук имаме едно супер бързане. Изведнъж съвместно службите са го задържали и аз моята лична прогноза е, че той ще дойде. И той ще дойде преди изборите. Кой? Паскал. Аха. Така смятам, че това е целта на това занятие, което се случва. Че се обърках все още си мисля за Цветан Василев. Има различни хипотези при тези различни герои. Да. Много близо са хората, които нашите служби търсят. Те са в съседна Сърбия. Дори се говори, че там се крие и другия митичен Петю Петров, Еврото. Така че
Това е логично, да търсим нали, българските служби да търсят възможност евентуално тази екстрадиция да се случи. То трябва всъщност и главният прокурор да направи такова предложение. Това ще отнеме време, може да отнеме и години, ако тази екстрадиция не е доброволна. Пита за Петя Банкова. Тя, да, искам и се на финала да обобщим. Тя остава в ареста за разлика от бившия главен секретар Живко Коцев, който е на свобода под гаранция. Там прокуратурата обясни защо за нея е поискала постоянен арест. За нея го е пуснала под гаранция. Прокуратурата там мери доказателствата срещу тях. Обществената опасност и всички елементи. На база на събраните доказателства, как ви изглежда разследването? Без да влизаме в ролята на съдници. Не знаем какво има в досъдебното. Но какво се знае? И това, което чуваме, изглежда, че това е най-голямото разследване, което в момента през последните години има. Има свидетелски показания, които сме чували в съдебните зали по мерките за неотклонение, но изглежда, че е на много ранен етап и ми се струва, че този ранен етап продължава вече 6 месеца, защото не му се вижда края на това разследване. Тук, както Стоян правилно каза, прокуратурата бива всеки път така набеждавана, но аз наистина на фона на тези последни думи бих си поставил въпроса дали изобщо целта на това досъдебно производство е правосъдие. И тихомълком разбрахме, че има обвинен бивш шеф на гранична полиция Петър Субев. Това обвинение го разбрахме пак така помежду другото в съдебните зали. То не беше бравурно, шумно, обявено с прессъобщение. Разбрахме го между съдебните заседания. Мирише на политика, казвате. Да, и са твърде странни ходовете и са твърде много наброи, които се случват около това. И прогнозата ви не е за осъдителни присъди от това, което чувам. Не можем да знаем. Ако прокуратурата иска да излезе от политическите спекулации, тя трябва да даде доказателства, че тук няма политика. Благодаря ви, господа, за това, че бяхте тук. Успешна седмица желая и на двама ви, защото е доста така динамично положението на политическия терен с тази предизборна кампания, но и в вашия ресор не липсват новини. Както ми казахте, доста често е преплетена политика в правораздавателната система. И за нея е хубаво да си поговорим. Вероятно ще чуем много неща по време на предизборната кампания официално, в която се намираме от хубавите Сергии на политиците. Доколко те ще са пълни със съдържание, специално ще направим една тема и ще ви поканим